Той е 20 пъти, 30 пъти по-добър от Мехмед. Кой? Саблето. Бак бе. Не е от нас той. Виждаш ли? Ама човека е прав, бе. Не е, че не е ли, бе, Бубо? Ким е чекмеш бушата? Ким? Ще саблето. Да знам, много ябанжени не знае. Onları sabri, koca babası onları. Bu şeyi benim Saatçı'nın babası Sabri. Ya. Onun adını koydular. Ya. Ти си тук роденча ли яла мемето? С дете ли язи? Niye be? Соскепене са не от нас. Абе, ей! Като не знаеш, няма да говориш. Що говориш, ма? Не знам. Нали не знае, питай я, да се научи, не знае я. Виж сега. То Сабрито не е от нас. Той ако има Мехмед да има едно дете, да кажа, Мехмед няма деца. Ама... Бездетен той. Да му вземе Бубо от дома, от държавата. Като то с Буйтаната. Какво да правим? Буйтана. Буйтаната взема, ама гледат го човека, афирим. Така. Да вземе едно на Мадока, кой ще го гледа като стари? Не знае, бе, той не мисли ли. Колко годишен е той вече, ма той на 60 минава, бе. 60 минава. И минаваме. Той е по-голям от Пенче 70 наближава той. От мен е по-голям ли той? Кой е на връща? Тета са. 34-та тя. С него. С него има. Ти си сладкиш, бе, Бубо. Сега банята, чипи-чип. Не знам, не знам. На кого да вярваш, не знам. На Господа. Пари има пари. Има. Броя, виж, ни стотинка ни харчих. На мене показва си парите. 520 или колко дребните мощи. Значи, 60 той е патрон, ма. Аз не харча пари, бе, хубаво си ядене, ма. Не виждаш кифла си взема. Ето пак имам пари, виж. Бак не оли, зенгината. Ти дека, с кого отиде на Нојто? Епче каресим, бе, пред хората не е си. Бубо, ти с кого отиде на Ноен, бе, а не Чардан, ти карта? Не съм одил на Ноя, аз, ма. Как не си одил? Кой спря тогава? Колко да успре, бе? Преди на банката на картата. Дока взимаше картата. В карта. Той да не вземе, не знам. Не може, само ти можеш, човека, хората казват, ти отиди. Не съм отишъл там, бе. Не се занимавай. Абе, ги ти се беляло сум, бе, не беляло ли? Ма се шумели. Не съм отишъл там. Как взимаш от Гривица вече? Той днеска пак отишъл. Днеска търси пак пари на Гривица. Отидах, ама каза, на 15, на 7 казал. Ти всеки ден... Ти през 5 дена отида той. Кафа Гидея. Гривица влиза 5 км, Гидея. 5 км, ма. Отида на Гривица пари да търси, той 5. Да, пенсия иска. Той пари, ма е. Парата е бе в укарата. Може да всеки ден пари ще ти дава. Ти да скоро взима. И тъй си кажеш на хората. Парата е бе в Той няма една седмица, откакто взе пенсия, пари търси. Аз имам пари, бе. Ти имаш пари, ама къде отиваш пак? Пенсия Ето, пак имам пари. Фотки си прави, проба. Бейки му дава тама. Чакай, имам. Той мисли всеки ден пенсия дава. Ти остай сега те спряна, така не остай. Ти колко деца имаш сега? Кажи да видим на нас. Много са, бататко. Та е ли? Колко? Само 2 дъщери имам, други няма. Кои са те двете? Ето ма. Коя? Анета. Другата? Минка. Други деца? Другото е Алето, Сифиора. То са още мали, дето Дюсбурга свири. Той твоето ли? Моето е. На Мадока е това. На Мадока. Какъв Мадок, този Мадок? Сина ти бе? Той деца няма Мадока, ма. Той е ушак с май. А тиджето? А тиджето коя? Дъщеря ти бе. Коя тижа, ма? Абе дъщеря ти. Забрави я. Дето той ходихме панорамата. С Хриска. Анета и Хриска. Хриска, тя мряма. Да, 3 дъщери имаш. Една година по-голяма от това. Ама не 2, 3 момичета имаш. 3 момичета имаш. 3 дъщери.
Майната почина. Да, сега двечки. И то с Марин, Колко? кой има учили, не? А? Марин на дето- кого е? Който е Марин? Дето паричките. Абе, той не е от нас, казвам до 100 пъти. Марин! Който е Марин? Не е Сабрито, Марин. Абе, преди малко от Пендан, А, доди при Маринчо, нас. вземи А, Маринчо. Осенин чудюн, ма. осенин. Али чудил сте мекше мемеди. Е, Сабрито? Не, деца няма. Остави сега с този смеме, той е ушак с бе. Той не е най-голяма на Мадока е. Късър. Се да нас ушак гетридин бе, бубо, късър ушак гетридин. Ние нямаме фруда, А, късъри, чуче. бе. Чакай. Късър ушак, Марсенин. Нямаш потомство, бубо. Баксинен татко. Виж коста, не. Жената върти човека, както мелницата се върти. Коята жена? Неговата. Ти имаш ли жена, е? Кой? Ти. Жена имам, и колко момчета повече имам. Е, на кого са? От коя Само жена? ти си и едната Минка, друга няма. Добре. Абе, дъщери сме ние, ама твоята жена коя беше? Мога ли да помня? Моята майка коя е? Твоята майка ти жето, ма. Е, нас кой? Аз чакай. Аз съм сменил много жени. Ама, диче, ален делом. Моята майка, дето паметник направи. Не даде алмаз, бе. Що викаш, атичето? А ти жето няма това. Тя с тебе една година по-голяма. А ти жето от тебе една година по-голяма. Да, Ама майка ми? Елмаз. Аз за нея пак, що не помня, не знам. Но ми изкарай една снимка, бе, Виж, ма, да не съсети може да човека. помня. Изкарай една снимка. Не си спомня. Абе, тя много те обичаш, ей. Коя? Елмаза, бе, жена ти. Плачеше за тебе. Има, накрая се събра и знае алмаз. Ама тя почина, знаеш как. Как? М. Как за нея? Аз пак, Добра ли беше? чакай, ще разправя. Чакай, ма, мълчи малко. Аз имам договор с нея. Виждаш ли това с къща, Анета? Я. Дядо ми направи, че пише. Да, я знам. Да. Добре, ама тя с моята, дето Елмазата. Елмаз, М. доди при мене. Доди. Добре, ама каза, баба, че Али, тогава гозет имам, пък нямам той. Канали. Баня. Канали, баня. Баня няма. А, И каналът деди, бе. Ама, казвам, аз ще Елмаз ми си сусила кола, на жена. И каналът мама йог деди сужак су. да. Тя доди при мене, М. умря. Някои работи по. Да, окей. Аз Добра ли беше? Добра беше. Валла, биля, добра. Ай. Я лафи апса, я много добра. А не изли с пенас? Сега, ма, къде влизаш? И Човека, изли хубаво всяки помня, не му една напомня такива глупости. Конфернас. Не, лъжите оставя, бе. Тя никога ще не ме отговорила. Ще Ела го съм в помни гечини сега. мези. Ама, Аз съм с нея, колко време ги ти? той договор я пълбим кайната. И умря. Чакай, какъв договор? Брак направи. Граждан. Граждански брак. Гледам, тази идва Елмаз. И умря. Абе, Как каза, ще е моята Чакай, майка? бе, не знам, той тя ли не знам, чакай сега. Чакай, бе, говори, че... Идва тя, али диди. Ама пак нямам, имам пак, няма той вътре. Бойли. Бойли. Бойлер няма. Ще види каравана. Майко фибиш. От Турдо, я нам не роди. Докато направи брака. Помни, що Докато направи брака и умря. Аз как се роди? Тя бъде майка я. Да, Тя знам, твоята знам. жена. Знам, бе. Знай, ма, остави. Тя умря, ама много добра беше. Много, как да ти кажа. Дикче. Много чок. Я зарла слушай. Не вече умря. Али Сакаш деди, идва да се къпи тя. Моя, Али деди, бойлери чез да певна. Доди при мене, Ама наеста беше много добра. добра беше.
На тебе би Без ти Маруха. милваше та бубо. Маруха. Ама те ходите ми работа. Неща. Това сега съм сменил много жени като. Ние не ги знаем, ние само е Кои са другите, бе, бубо? Аз не ги помня вече. За които си мечтал, помни. Виждаш ли, дето живеем в къщата си? Да. Той дядо ти направи. Знам. Ще пише. Виж, чак, къде отива? Не има столата Не вече. има горната, той сега ди. Дето Той аз ли го- направи нещо? Ама... Дядо ми направи. Та не, Ерден, какво помниш, бе, Няма, бубо? май. Пресните работи не помниш, кое помниш? Казах, аз съм бил Е, то артист на шофьора, времето. твой Знаеш ли, си. който артист съм бил артист. Той е артист, ма. А ти още си артист, бе, бубо. Сега, що? Да. Защото който гледа подир мене, те не ме познават, че съм циганин. Ти си красив, бе, бубо. Много красив бял. И ти още си хубав. Където, Почерня къде малко, ама беше? дето славна. Там вънка седи. Опа, коректно. Сега на слънце си. С брат се бераме, с мене дойде. Обаче колаклара би имаш, баба. Дето славно ще ме фръкнали. Е, то шофьора твоя син ли, Алито? Кой той шофьор, ма? Алито бе, шофьора. Алито моя елбет, ако ти не знаеш. Твоето ли то? Моя елбет. Аз го учих него, аз. За какво? Той е Шофьор, златар, ма? майка му, баща му. Чакай, за това майка му що? баща му. Златар. На тебе го оставиха. Не, що ще го оставя? То си Аз твоето. го учих, ма. Какво го учи, бе? Аз той е престав учи. На училището. Научи се, аз го поддържих. Той беше много скромен. И пак скромен му е. Да. Не е както този. Като кой? Кратко го. Ушак Няма се. такава. Ушак се за. Ушак се до сега. Алито, този има ли шофьора деца? Къде има? Алито има ли деца, шофьора? Има. Той е ли? Ама е две дъщери има. гледаш. Едната Руми, Да, Румито чака и още на май. Момичета май има. момичета има, И ушак се за? Няма деца. Остави го, че не го ушак се за. Виждаш, Нищо не го син помня. роди бобо, той няма деца, сина ти. Бактън, но Поколение. шанси около. Минката, колко деца има? Чакай, Минката. А, Минката има много дъщери има. Много И тя дъщери. момче няма. Няма момчета пък. Тъс колко деца има? Та си има малко. Малко? Маринчо, ти. Да. Ще... Чакай, други няма други. А ти джето колко деца има? Коя ти? Дето умре, Хриска. А не панорама. Хриска. Да. Иска има ли то? Шофьора да ти. Той има. Още един има ли? В Дисбурга музикант. И той е това. На Хриска ли? На Хриска си на той. Да. Други? Бе, да знам, аз не ги помня, ма казвам. Лелята, помниш ли? Коя Леля? На Хриска дъщерята. Да. Тя Проста? Тя беше жена на един Кюрт. Чарало. Кюрт? Чарало, пичи. Чарало. Къде? На кой град? На тос. Манерка, много пиеш. Бърка си. Коя е та са манерки? Леля ми, дето си лайф и правят дъщерите. То не реки. Да. На мен агалък, викаше тос. Сета. Обърка ганет. На Кюрда. Кюрда беше, бе. Манерка, много пиеш. Да. Ти помниш ли го? Те са набори, бе. Как някой помни? Той? Аз колко деца имам? Ти имаш ето, не, тос. Момичето. Не, аз. Дидито колко има? Аз не знам твоите колко. Те са каламо да го набера или не са. Момичета има повече. Да. Караман има. Карамана къде, бе? 2000. Спи? Спи той. Или карамана? Те с момчета, моите момчета ги уважавам аз. Като моите момчета. Да. Към за тях.
Напроси шоумен, Бубо, а както казваш, артист, точно си. Артист. Аз съм обиколил света, бе, казвам, ти не знаеш нищо, бе. Абе, не Къде знам, ходи? бе, нали за той питане. Съвсем бавария. Цяла България обиколих. България, ама не Той е е света, бе. България, Русия малко отих там. И Русия отиде. С жената отих там. Коя беше? Коя жена беше? Елка. Отих там. Тя беше много добра, нали? Възпитана. Моите жени и всичките ме уважаваха. И тя добра ли беше? Хубаво ли говореше? Какво да говоря, бе, казвам. Жена като жена, нали знаеш? Нали викаш много добра? Остане се барокар. Цирк, този човек, цирк. Не гре. Баба си? Моите я. Сега на колко години си? 100 карам. 100 караш. 110. До година 101 ще стане. 110. Слушай сега, никой да не прави бас, тя ще живее, толкова ще. Господ, как ще който правиш? писал, той ще тегли. Да, колкото години, толкова ще Да. живееш. Той дава Ти години. казвам, аз съм гледал. Нощно време стана ден. Нощ, ако гледаш, излизам с татко на той малата. Гледам нощ. О, ден стана. Ден стана, ма. Зато и живееш много, А? Зато и много живееш. Не го боли, хапчета не пи. Да, ама дека. Хапчета не. Виж каза, на 100 години станах, ден видях, нощ и здрав съм. Има хора до 160 живеят. До 160? От някой си, 160. те ги показват даже. То преди беше, не е Сега сега. има. 120, 100, Сега да, е? знаеш. Кои са тези хора? До 160 не са. Не, 160, 100. 160. Сигурно ти ще живееш, Бабо, до 170. Не, А? няма да живеят от това. Колко ще живееш? Още ако живее няколко дена, може и утре да умра. Прик... Не се знае. А, Не се знае човешкия живот. не се знае. Не се знае. Никой нищо не знае. Чакай се. Ко се сети сега? За умрял говориш. Не искам, ами аз. Що плачеш сега? Ко се сети, бе? Бубо. Изплаши се за смърт, дето говориш. Това шалото е. Слушай, мъртвите са мъртви. Да. Винаги ще бъдеш весела. Да. Ако имаш нещо, веднага весела. Почваш да пееш, почваш да стоиш, почваш да мине времето. Да. Как мислиш, че съм бил артист, аз ще заради той или не, бе? Господа, който писал, той ще тега. Гледам един богат един циганин, Само така. черебашия на времето. Ама мирем, бухано мирем, не тищи се. А? С нея ходише той Рашко. Писмото дед за нас. А не мектупа за нас. Ти го От мене взема бе. Сафет, Карсо, мектуба бе, не вземала да. Добре, ама как умря, нали? Знаете? На буклук. А? На вънк. На Боклук, ами тим ще нищо не гледали и там умря. Ама иначе не може да кажеш, че той циганин. Американски дрехи, голяма работа. Кой е този човек? Той тя може да го помни. Но на Някак. Сафет. Дето така очи. Хубав беше. Богат, много отдавна нататък. Те къде е? Тя не тъй нямаше. Тя ходише с мухата момичето. Мирем. Айде, къде е Мирема, язири, аз малко момче бе. Со язири, место женам, со ще ядири. Ора, шутоски ромни за Allah ki safet. Seni savunur. Ha? Rast imektup ilyamanda.
Soya zirande, su zirinde zirande. Обичам. Yani, мангалото, чукар си, най. Не бе, от мене взема писмото. Да, жена му. Жена му на тос. Хубаво направи за нея. Аз малък бе тогава. Айде, Бубо, той няма нищо. Ко пиеш ти, бе? Той Няма. нищо празна чашка, Чай. дига, пи. Какво пи? Той не знае. Пие малко бира, това си каве. Да разбереш, станеш ли? моя баща голяма приказки масалдия беше. Да, и ти си те, Бубо. Айде, ака на чип банята. Чакана. Приказките край няма. Айде, банята. Така е, да Те е принцесата Яна. О, вече е, ама. Те, Майка му вече. аке, принцеса красота. Нина. Ям да пето, Нина. Mama, М. es ist Шишти. Къде И Караман? gözlerini. Караман, спи, още спи. Майко, много си красива, Или малини. кючек да ударас на вашите сватби. Сега се оженят до година. Ще ги женя. Имаш ли болници? Любовници имаш ли, бе? Фройнд. Имаш. Не де да лъжиш, има. Ей, на твоите години. Колко са ги? Аз с брат му и женската го докарах къщи. Кого, бе? Дето обичах жената и брат му. Кой е тази жена? Чакай, откъде беше тя? От Русе или откъде беше? А, С нея бараба додахме такова шуми. Шумен. И брат ми доди. Нейният брат. Да. Виж, бе. И него обичаш. Добре, как ще го обичам, а него ще го обичам. А, жената Жената обичаш. се остави. Отиваме на гарата, имаше там сточна гара. Прибраха на меверето. Кого прибра? Mama sığmış orada. Питат от нея. Ти обичаш ли този човек? Да. Вземат прокурора. Прокурора каза, що момичето обича, остави с момчето. Прокурора каза. Виж, мането. Човека направо той преживя до прокурора. Обичал едно момиче, вземаха да ги съдят. Прокурор каза, що му обича момичето, оставете на него. Хайде да отиваме да скъпим обед стана. Айде, чип, Бубо. Как? Добре, чакай. Аз сега. Да чакай да спие бирата, ма. Ей, къде одите ви? Чакай, ма, Къде е бира пи, бързо човек. това? Ай, Бирате ли? Ти си пиш ли бира? Той ракия. Да взема А, бира. не, ракия иска. Ти бира пи. Абе, ракия. Бира пи, ме, ела да го Ракия, не видиш. виждаш ли? Боро да ми беше дядо. Екстра поръча да пуша. Маката си да разтруша. Ой, проклето поколия. И днес нямам жълтата и в жълбане петак. Вечно сме голтак. Да не бъде. Не си голтак, бе. Ти си патрон, бе. Джоба ти пълно пари имаш. Голтак, Ама бе. сега, ама на времето, голтак. То малко беше. Малко е. Господ пак ти даде, кой искаш? Шукюр. На времето беден беше. Ракията хубаво ли? На Беден. дърва съм ходил за дърва. Всички отиват. Аз не искам да видим. Служи му. Отива Ама чакам. първо го къпи, Грибите мане. да продаваме дърва. Mama, Много сме бедни. То баща ми беше на времето. Какво тама... Той Майка си помниш ли ти? Да. Баща си? Как да не Как се казваше майка ти? Те стана много майка, ма Той коя един моята чорап майка? има. Чакай, майките много били. Айше, Един Айше. чорап има Не и знам, един. тъй беше той. Едно лято, едното зима. Ще снова момент, ще снова кажеш. Шоу, бе. nur Кой ein ме, Tag. къде много майки имал той. Коя беше Ай, дели? ще му казвам. Чакай, майките му много, жените му много. Nur ein Zähne oben, nur ein Zähne. Маре ги взели се, маре. Не бо ги взели ксенде. Ja, wie- Дюняна не ги взели. Хайде, чупа.
Чипи чип, Бубо. Чуп, хайде чуп. Почакай на чипи чип. Ама ми перестара да знае. Чип, хайде чип, чип. Айде, чипи чип, Бубо, как? Чип, чип, Да хайде. ти помагам? Запалил печката, виж, на печка ми виж. Хайде, Кой се бали? Майко да дода ли? хайде. А? Irma, кој ќе правиш таму? Кој ще пращал? Иди му, То мамо. ще разсипи сега, той нещо, той ще стане. Маре, каде ми единия чорап, ма? Еми ти кажи бе, ти те се обличи. Чорап се да најди. Айде, банато ти, там ще ги събличаш. Da gibt es Mama, du siehst kein Stechel. Чак бе, ядре. Ајде, Айде, чао, Бубо. чао. Чао. Я ваши. Има, Полека, полека, полека. Къв готин бе. Косата му да късичка. Иди, гъба има ли? Вземи едната. По-меката да го дери, а нето другата. Ще го боли другата. По-меката вземи. Айде.